Здравейте, фенове на Skyscraper City България и на високото строителство като цяло. Аз съм Кракс и днес ще направя една много кратка разходка тук край най-високата сграда в България и на Балканите, с изключение на истанбулските небостъргачи, разбира се, това е Skyfort. Да, знам, че има по-високи кули и комини, но това си е сграда като сграда, а не онези постройки със специално предназначение. Днес се възползвам, че направих една кратка разходка по околовръстното и имах път от сам. И сега ще мина да видим какви са новините, защото не съм идвал от известно време. За мой голям късмет, днес, както се оказва, леят плоча горе, втората половина от кота 148 метра, което е прекрасно, защото отново ще имам възможност да ви покажа евентуално поне отдалече как работят помпите и докъде са стигнали нещата. Виждате, тук строителството не е спирало. Така доста сериозна сграда се заформи. За съжаление, в мен съм в контражур и след малко като се приближа до сградата ще съм в по-добра позиция да снимам. Това, което иска да ви покажа на първо време, е, че се подготвя старта на фасадите. Виждате, тук на първия етаж вече така доста сериозно са напреднали нещата и в най-скоро време ще започне поставянето на фасадните елементи. Вече на втория етаж се виждат планките, за които ще бъдат хванати фасадните платна. Само че, извинявайте, само секунда да пресека да не ме блъсне нещо. Знаете, Skyfort, както трябва да казвам, е най-високата сграда в България и на Балканите. Тя ще бъде висока 202 метра. Инвеститор е фирмата Fortnox. Строител е фирма Bullcarp. Ако имаме достатъчно късмет, тази година ще бъде изградена до върха си, някъде през есента, с текущите темпове, което е прекрасно. И най-накрая ще имаме първия истински небостъргач в България. Да снимам и ето така. Другата висока сграда в България, това е Capital Fort, по-малкият брат на Skyfort. Capital Fort ще бъде висок само 126 метра и е втората най-висока сграда в България след Skyfort. По настоящем все още е първенец, докато не бъде официално завършен Skyfort. Третата по височина сграда отново е в София. Тя се намира до НДК и се казва Millennium Център с своите 121 метра мерени от булевард България и 112 метра мерени от булевард Витоша. Възползвам се тук, че имам рендър да ви покажа София Capital City. Това е целият проект, който трябва да се осъществи тук на булевард Цариградско шосе. Съответно имаме Capital Fort, Skyfort, East Fort е най-малката сграда тук долу в ляво и Sky Residence, което ще бъде жилищната част от комплекса. За другата кула те са близнаци, но не съм сигурен точно как се казва втората кула. И съответно на рендера е изобразен също така и Ellipse Center, който е ето тук в ляво от мен в момента. И се възползвам да покажа, че се демонтира и кранът, който толкова години седи тук до Ellipse Center, така че и там теренът се освобождава. Ще видим какво ще се случи. Също така се беше напомнено от тези дни, че от друга страна на Цариградско шосе има друг проект на IA архитекти, които са архитектите и на Skyfort, Expo Tower, около 70 метра, но за момента нямаме информация дали тя ще се осъществи и кога. Един поглед ето така. Тега задава впечатление, че е наистина много висока сградата, което е супер яко. Аз лично много се радвам, че напредват. И нямам търпение България най-накрая да има своя небостъргач. Ето и информационната табела тук. Какво? Кога? Къде? От кого? Значи тук ще си стане един прекрасен комплекс. Само да започнат да правят фасадата. Виждате вече планките как са подредени. Скоро ще започне и остъкляването. И съответно поставянето на другите фасадни платна, защото не съм сигурен, че на техническите етажи ще има остъкляване. Ще видим как точно ще бъде. Както вече ви казах, горе днес се лее плоча плюс 140
28 метра. И вече наистина личи си, че е великан на Skyforce, на Капита Форд, който е в съседство. Ще покажа сега един бояк кадър, ще се опитам да направя. И ето така, миналия път, когато идвах да правя видео, ще поставя линкче горе в десния ъгъл, ме пуснаха да вляза тук, само за да ви покажа помпата. Днес нямам май да имам този късмет, но така или иначе, тук бетоновозите идват, вкарват, изливат бетона в помпа, която хидравлично го качва догоре на 150 почти метра. Виждате, доста високо се качва горе. Стига за, мисля, че бяха 12 минути догоре, т.е. доста време отнема да се изкачи догоре бетонната маса, за да се излее на място. Височината е впечатляваща за нашите все пак размери. В последните седмици излезнаха новини, докато сме на високите сгради, че в Варна се разработва проект за 140 метрова кула. Тя се казва Астрал. Айде да се възползвам, че над мен виси уникално големият елемент. Колко е яко. Така. Надявам се ви харесва това, което виждате. Казвам честно, не съм сигурен, ако ме качат мене да се воза на тази гондола, дали няма да се подмокря. Но е забавно. Затова няма човек там, но виждате. Сваля се вече надолу. И тук ще бъде стоварено при останалите вече свалени елементи. Представете ли си у човека, който е горе на върха на кулата, колко му е тегаво? И колко му е яко от друга страна. От една страна няма с кой да си говори, от друга страна е на върха на света, поне над София. Така виждате, от всякъде вече са приключили подготовката за фасадата на първия етаж. Така че в най-скоро време да започнат нейното поставяне и съответно да започне и остъкляването нагоре по сградата, което би било много яко, защото вече има достатъчно етажи, върху които може да се работи и без кран и да може да се завършва интериора. Това са комуникации, най-вече електричество, ВИК, ОВК, елементи, които са тук от доста време на проби, като тези. Не съм напълно убеден, че това ще е окончателният вариант. Предстои да разберем. Това ще се надяваме в най-скоро време. Усещате ли колко по-висок е вече? Това са едни 30 метра отгоре. Не е малко. Айде, нека да са 20, но так 20 метра не са малко и се усещат дори така в едно друго наложени. Което е супер. И предстои да расте още. Съмняваме, че ще бъде успешна годината и че до края на годината ще има истински завършен вид и че ще напредна отказ значително остъкляването и оборудването на сградата и възможно най-скоро да бъде пусната. Макар и малко сложната в момента ситуация, ще бъде яко. И така, напишете долу в коментарите какво мислите за най-високата сграда в България. Харесайте нашия канал, изгледайте и останалите ни видеа.
от околовръстното, от други високи сгради, от северната тангента, кога, при изграждането с нашия дрон Дронио. И до нови срещи! Аз бях Кракс за Skyscraper City България. Бъдете здрави!